Здравейте, YouTube! Днес е пети ден от моята тренировъчна програма и дойде време да направим ръце. Загрявам на крос тренажор, докато достигна работна пулсова честота и започвам. Започвам с бицепса, тъй като е по-малка мускулна група от трицепса. Първо базово движение, сгъване на лост от стоеж с крив лост, като правя около 20 на повторения за загряв. Това движение, макар и да изглежда просто, всъщност не е чак толкова, тъй като трябва да се спазват фазите на движение, а именно концентрична фаза, сгъване, изометрична, задържане в горна позиция при напълно стегнати бицепси и изометрична, сваляне под пълен контрол. Като концентричната фаза трябва да е по-експлозивна за една секунда, задържаме една секунда горе и за 2 секунди спускаме надолу. Друга много важна част е да изнесем лактите пред тялото и да ги фиксираме без да се клатят напред-назад. И по този начин започваме сгъването. Слагаме тежест, с която ще можем да направим около 12-15 повторения и продължаваме. Много скърцателно се. Слагаме вече работна тежест, при която да не може да направим повече от 10 повторения и правиме 3 серии. Тъй като това е малка мускулна група, почивките не трябва да са твърде дълги, а именно между 30 и 40 секунди. Преминаваме към следващото упражнение, което ще изисква доста по-голям ресурс, а именно това ще е тройна дроп серия, бицепсово сгъване с извъртане от седеж. За тази цел съм си приготвил 3 чифта дъмбели, като ще направя 3 серии по 8 повторения с тях. Ключов момент тук при изпълнението на това упражнение е, че пак лакътът трябва да дойде леко напред и тогава да сгънем ръката. Прибираме я, изваждаме, сгъваме, прибираме. И това беше третата тройна дроп серия, при която вече бицепсът е тотално изтощен и по този начин сме стимулирали бързите и бавните мускулни влакна. И завършваме с третото упражнение, бицепс кърл, където целта е да доизпомпаме бицепсите до край. Отново ще е тройна дроп серия по 8-10 повторения.
фазите на движение, експлозивно сгъване, задържане за 1 секунда и бавно разгъване. Започвам третата дроп серия, където вече ръцете са по-изтощени и повторенията е възможно да паднат и под 10, но като цяло гледайте да са в диапазона 8-12. След като съм приключил с бицепса, започвам трицепсово разгъване от горен скрипец, като ще направя една загряваща серия, една встъпителна и 3 дроп серии, тройни. Тук леко се навеждаме, изнасяме лактите пред тяло и разгъваме до край, задържаме. Загряващи 15-20 повторения. И започваме същинската част. 3 тройни дроп серии с по 8 повторения всяка. И тук важи същото правило за фазите на движение. Рязко разгъване, задържане за 1 секунда и бавно и под контрол връщане. И започвам трета дроп серия, където най-вероятно ще е до пълен отказ. 3 по 8 повторения или до отказ, което първо настъпи. И продължаваме с френско трицепсово разгъване, последвано от изпласкване с тесен хват. За да не си докараме излишни травми, при това упражнение трябва да сме изключително стрикни и внимателни и всяко движение да е под особен контрол. Изпълнението е следното. Взимаме с тесен хват и бавно и под контрол смъкваме лоста до горната част на главата и го връщаме в начална позиция малко по-рязко. Бавно под контрол и нагоре експлозивно. След това преминаваме към избутването с тесен хват, като сваляме до долната част на гърдите, бавно под контрол и експлозивно връщаме в изходно положение. Въпреки че сме загрели трицепсите добре, е желателно да има една встъпителна серия с по-лека тежест, последвана от 3 работни, при което се стремиме повторения да са около 8-10.
беше малко тежко. И завършвам с трето упражнение, което е кикбек от долен скрипец за трицепс. Избирам този вариант, а не с гира, тъй като тук няма мъртва точка и напрежението е постоянно през цялата амплитуда на движение. Тук важна част е горната част на ръката да е успорена на пода и да няма движение нагоре-надолу. Разгъваме рязко, задържаме една секунда и спускаме бавно и под контрол. И това беше от днешната тренировка за ръце. Очаквайте и шестия тренировъчен ден, в който ще завършим с задна част на краката. Ако ви е харесало видеото, последвайте ме, ударете по един лайк и бъдете здрави до скоро!